Ямболският факултет техника и технологии към Тракийския университет Стара Загора откри тържествено новата академична година. Особено щастливи и развълнувани сме всички днес, защото нашия факултет отваря за поредна година вратите си за вас, за нашите студенти от специалности автотранспортна и земеделска техника, дизайн, технологии и мениджмънт на модната индустрия, автоматика и компютърни системи, електротехника, компютърни системи и комуникации, топло и газоснабдяване, индустриално инженерство и специалност технология на храните. На вас, първокурсници, казваме добре дошли и ви благодарим за доверието да изберете именно Тракийския университет и нашия факултет, за да продължите своето образование. Това е важен избор, който вие сте направили, но заедно ни предстои да извървим пътя до вашето успешно дипломиране като бъдещи инженери, като специалисти в областта на техническите науки. Над 200 са първокурсниците, а близо 700 са студентите, които ще се обучават в редовна и задочна форма. Нашия факултет посреща своите първокурсници днес, посреща една нова академична учебна година с над 200 нови студенти, които ще се обучават в ОКС бакалавър при нас в редовна и задочна форма. Изпълнихме за поредна година приема по държавна поръчка на 100% и сме особено горди и знаем, че нашата най-добра реклама са добре подготвените и успешно реализирани наши студенти. Защото тук при нас за вашата подготовка ще разчитате на високо квалифицирани преподаватели, ще разполагате с материално-техническа база и образователна инфраструктура, която непрекъснато обновяваме с нови и съвременни технологии и средства за обучение. На церемонията присъстваха деканското ръководство, заместник областният управител на Ямбол Николай Костадинов, председателят на Общински съвет Ямбол Антон Шиков, преподаватели и студенти. За мен е удоволствие да ви поздравя с началото на новата академична година. Уважаеми преподаватели, вие мотивирате, помагате и насърчавате своите възпитаници. Вие сте добрият пример, който те следват, пример за професионализъм и всеотдайност. Скъпи студенти, сега вие инвестирате своето бъдеще. Затова не щадете сили. Бъдете упорити и смели, преследвайте целите си. Бъдете горди възпитаници на факултет Техника и технологии град Ямбол, учебно заведение с богата история и светло бъдеще. На добър час! Първокурсниците получиха своите студентски книжки, а техен представител и ключа на знанието. Днес аз съм изключително развълнувана, тъй като миналата година аз бях на това място, на ваше място. Радвам се, че вие всички първокурсници избрахте нашия факултет, факултет Техника и технологии при Тракийския университет Стара Загора. Предавам с гордост и трепет ключа на знанието, за да може вие да отключите вратите на нашия факултет и да продължите напред в своето образование при нас. Пожелавам ви успешна учебна година и на добър път, скъпи първокурсници! За единственото ямболско висше учебно заведение новата академична година ще премине под юбилейната 60 годишнина от създаването му, която се навършва през 2024 година. Първо искам да благодаря на колегите, вече студенти първи курс и да им кажа добре дошли в голямото семейство на Тракийския университет. А то наистина е голямо, защото това е семейство от 10 000 студенти, от 56 държави, 1200 човека работят в Тракийския университет, така че добре дошли и да им благодаря, че избраха Тракийския университет, избраха факултета по техника и технологии, избраха да останат, да учат и живеят в България.
Колеги, вие не сте направили грешния избор, защото Тракийския университет е един от най-бързо развиващи се иновативни университети в България. Той държи 5-та позиция по рейтинг от всички държавни и частни университети, избрани за иновативен университет в Европейската комисия от 4 кандидата. Така че може да се гордеете, че учите в Тракийския университет. А най-бързо развиващия и най-иновативният факултет в университета, това е факултета по техника и технологии, за което поздравявам доцент Ваня Стойкова, цялото ръководство на факултета, всички студенти и всички преподаватели и служители, които работят. Чест и почитание, колеги, наистина поздравления. Аз съм удовлетворен това, което достига до мен като информация, че завършилите инженери от факултета по техника и технологии, в това голямо разнообразие от специалности имат много сериозно кариерно развитие и от бизнеса информацията е, че те са много добре подготвени, готови за практиката и това нещо много ме радва. Така че пожелавам на вас, скъпи първокурсници, да имате едно чудесно време тук да учите, да се забавлявате, да танцувате. Искам да бъдете интегрирани към всички студенти в Тракийския университет от Стара Загора от Ямбол до Хасково и в Стара Загора. Така че имайте попътен вятър, бъдете здрави и се наслаждавайте и се гордете, че учите в Тракийския университет. И от днешния ден вие трябва да казвате, това е нашия университет, това е моя университет. Благодаря ви и ви желая успех. Благодаря.